Следва една история, която трябва да чуете, защото може да се случи на всеки. За омагьосания кръг на здравната ни система, в която от обиколки по болници и търсене на документи можеш да забравиш или не да забравиш, да загубиш по-скоро битката с най-важното – здравето. Христо Гешов, един от участниците в политическото реалити на БНТ "Големият избор", е носител на хепатит Б в напреднала фаза с усложнение цироза на черния дроб. Един от малкото, които са готови да разкажат своята история. Правим го сега по скайп. Той се намира в Червен бряг. Добро утро, Христо. Добро утро. Първо се извинявам, че не успях да дойда във вашето студио и благодаря, че се отзовахте и да отразите въпросната тема, защото според мен е важно това нещо да намира популярност не заради мен, това, че аз съм болен. Важно е да се знае какво е хепатит и как може да се пазим от него и какво може да направим, ако съответно разбереме, че имаме хепатит. Кажи как ти разбра, защото знам, че историята на това как научаваш за болестта е доста неприятна. Да, значи всяка година, както знаеш, се включвам в националните кампании за кръводаряване и при третото ми такова кръводаряване, след поискан от мен резултат в кръвния център в град София, аз научавам, че имам хепатит Б. Започнах обикаляне по болници, консултации с доктори и общо взето една пълна каша. Но всъщност не ти казват по-рано за това, че ти си дарял кръв и преди, и чак на трето кръводаряване ти казват, че си болен. Резултат. Здравната министърка, която ще ви бъде на гости след малко, тя твърди, да, има проблем, кръвните центрове нямат връзка помежду си, нямаме регистър на болните в България, и в същия този момент тя казва: Христо Гешов е виновен, че обикаля едва ли не кръвните центрове и дарява кръв и той не е тежко болен. Значи ако диагнозата хепатит Б и цироза на черен дроб не е тежко заболяване, значи аз преспокойно мога да си прочета въпросния протокол, който ми покрива здравната каса, и да й го предам на нея лично, и тя вече каквото иска може да го прави това нещо. Кажи ми сега как се лекуваш, какво правиш, за да успееш да се справиш с тази болест? И тази битка как я водиш? Първо, битката ми е с въпросното лечение. Напоследък доста се говори за въпросите скъпоструващи и животоспасяващи лекарства. Едни от тях е и моето лекарство, наречено Виреат. За да получа въпросното лекарство, на мен ми се налага на всеки 3 месеца да влизам в болница, не да ме лекуват, а да вляза да дам кръв, да лежа 3 дни, за да ми изготвят около 20 листа, които аз от София ще пренеса в Плевен. След около месец ще изчакам от Плевен, от здравната каса, да ми се обадят и да отида да си взема един лист хартия, който е с един печат от здравната каса. Съответно ще отида още 3 дни да лежа в София в болницата, която ме лекува, и чак тогава аз мога да започна с това лечение отново. При положение, че здравната каса има проблем с заплащането на болниците, има дефицит на пари, не мога да разбера защо се получава така, че за едни такива изследвания, като примерно измерване на вирусната репликация, се налага такива пациенти като мен да влизат само за да дарят кръв, но да лежат 3 дни. Първо, че това бави пациентите и ги лишава от собственото им време. Второ, че буквално набутва здравната каса с немалко пари. Понеже ти каза, че при трето кръводаряване си разбрал своята диагноза, става ли ясно обаче за теб в годините назад, кога си се разболял и в момента на какъв етап е твоето заболяване? Да, на базата на изследванията, които са ми направени, като измерване на вирусна репликация и на базата на това, че черния ми дроб е увреден, има наличието на цироза, както и на варици на хранопровода, или иначе казано разширени вени на хранопровода. Според лекуващите ми лекари може да се говори за инфекция, която датира от поне 20 години. На базата на това, че аз съм наблизо 24, може да се каже, че това е станало и по време на раждане, което е още по-странно, че първо, освен че имам 3 кръводарявания, имам и наличието на няколко операции, което ме подвежда мисълта, че как може през всичките тези години абсолютно никой никъде да не ми е казал: имаш проблем с кръвта, обърни си внимание. Звучи страшно, защото може да си заразил някого през това време. Ти си ходи на стоматолог, без да казваш, че си болен от хепатит Б, защото не си го знаел. Да, определено не съм го знаел. А не, че сега пък като го казвам и се показвам, защото за мен това е важно,
Сега пък не мога и да отида на зъболекар. Може ли да стартираш работа? Може ли някой да те наеме на работа в това състояние или това не се случва? Ами няма как да се случи. Занимавам се единствено с кампаниите, които организирам. Няма как някой да ме вземе на работа, защото на мене ми се налага покрай въпросите протоколи за това лечение да влизам на 3 месеца в болница. Отделно нямам толкова силата да работя каквато и да било работа, защото има моменти, в които аз съм изтощен, нямам сила, нямам енергия. Ти отида в ТЕЛК, което е важен момент. В ТЕЛК какво решение взеха за твоя случай? Да, отидох в ТЕЛК, след толкова много чакане и лутане, отидох при доктор Георги Кънчев, който е председател на 3-ти състав в ТЕЛК в град Плевен. Той в началото, когато влязох, ми каза, че ще ми даде едни 50% инвалидност. Ако съм искал да си помогна, тогава тази дума не я разбрах какво иска да ми каже и аз я подминах. Може да ме пенсионира с повече, но то било без значение дали 50, дали 71%, защото парите са едни и същи, такава била държавата, цитирам. Каза ми, че след 2 години ще се ява и вече ще ми даде, ще го почерпа там нещо и ще ми даде 71% инвалидност. Уверима в това, че с въпросите 50% аз мога да получа социална пенсия от социални грижи. И сега, колкото и смешно и парадоксално да звучи, това, което държавата ми дава на мен с това ми заболяване, е винетка. Как така винетка? Да, точно така. Това получавам винетка и то я получавам от социални грижи като някаква помощ и я получавам само тогава, ако имам кола. На отговора ми, че аз нямам кола, от социални грижи в град Плевен се обърнаха към мен и ми казаха: ми господине, съжаляваме, купете си. Тоест срещу тази болест ти стигаш до това да получиш винетка? Да, определено. Аз явно трябва тази винетка да си я залепа на челото и да обикалям с нея по улиците и евентуално да дарявам кръв, понеже не съм тежко болен и аз обикалям кръвните центрове, за да си правя социални експерименти. Христо, понеже каза, че участваш в организирането на кампании, имаш ли връзка с други хора, които сходно на теб са разбрали за болестта си в такъв изненадващ момент на такъв късен етап? Да, доста хора ме потърсиха след участието ми в медиите, за да кажа, че аз имам хепатит. Страшно много хора се изследваха, което мен изключително много ме радва и страшно много хора се включват в кампаниите, които организираме с двете сдружения Обединени хора за развитие и сътрудничество и Национално сдружение Хепасист. Много хора ме потърсиха да ми кажат, че те имат абсолютно същите проблеми. И не само с самата здравна каса и болниците, но имат и проблем с телковете. Проблем с телковете е следния, че телковете не пенсионират млади хора, ако те не си платят. Аз нямам намерение да плащам на някой, който получава заплата за това нещо. На теб си намекнали, че трябва да платиш, че използваш тази дума помогна. Да помогнеш. Ако искаш да си помогнеш, аз не виждам с какво мога да си помогна. Дали ще му пребутам сред документите 50 лева или 100 лева, за мен това не е помощ за мене, това е помощ за някой друг. Кажи колко струва лечението ти? В момента то е поето в някаква степен в здравната каса, но какви пари трябва един млад човек да отдели? Не работиш в случай, защото ти не можеш да работиш в момента, какво трябва да плащаш? Да, значи едното лекарство, което ми се покрива от здравната каса, другото ми лекарство не се покрива от здравната каса и аз си го закупувам със собствени средства. Отделно на мен ми се налага да плащам всеки месец, за да си правя едни пълни изследвания. Отделно пътувам до София, защото там се намира болницата, която ме лекува. Плащам си престой в болница, плащам си абсолютно навсякъде. Нещо, което за мен е абсурдно, при положение, че и самата здравна министърка казва, че вируса на хепатит Б е еднороден и еднотипен с вируса на ХИВ, а пък в същия момент вирусоносителите на ХИВ получават страшно много права, а носителите на вируса на хепатит Б никакви. Значи, ако аз не мога да си платя здравните осигуровки, защото и това трябва да си плащам, аз губа лечение. Христо, най-важният въпрос, какви са прогнозите за теб от тук насетне? Никой не може да каже прогнози, никой не може да ми каже какво ще се случи и така нататък. В момента единствено се борим да замразим вируса до момента, в който е и да не се развива повече и да не уврежда повече черния ми дроб. Ти сами оптимист ли си обаче? Това, което усещаш, ти оптимист ли си, като забравиш за тези диагнози, разговори с лекарите, ти сами оптимист ли си за живота ти от тук нататък?
Аз по принцип винаги съм бил оптимист, но всеки път, когато трябва да се сблъскам с въпросата бюрокрация и с абсолютно всичките тия абсурди, просто си казвам, искам да си подаря личната карта на някой и да получа един съвсем друг статут в тая държава. И съжалявам, че съм болен. Ако не бях, определено щях да емигрирам. Но в това състояние не мога. Да, аз съм положителен човек, винаги съм гледал оптимистично на нещата, но в момента, в който трябва да постъпя в болница или да се сблъскам с една бюрокрация, аз се отказвам. В лични разговори обаче, когато сме си говорили извън ефир, просто така това, което усещам в теб, наистина, че едва ли не казваш, че не ти остава много време. Така ли е според теб? Аз го разбирам по един такъв начин. Значи спирам лечение, налага се на моменти просто и буквално изнемогвам. Идва ми вече за пореден път да спра всякакво лечение, защото не виждам смисъл в това нещо. На моменти просто не мога да си позволявам абсолютно всичките тия обиколки из страната, за да внасям едни листове хартия. Не мога да кажа какво, що ми остава и така нататък, но мога да кажа, че да, действително тази цироза мен лично ме притеснява. Притесняваме, че тя няма да изчезне. Притесняваме това, че аз съм на близо 24 години и на мен живота ми и на семейството ми се обърна буквално на опът. Знам, че в момента се сблъсквам с какви ли не перипети спрямо този вирус. И за мен това е проблем. Проблем е, когато излизам на улицата и хората започват да се обръщат към мен и ми казват, ето го този с хепатита. Аз не се казвам хепатит, аз се казвам Христо Гешов. Винаги съм се казвал и така ще продължа да се казвам. Проблем ми е, когато трябва да се запозная с някой, той ми казва, излекувай си хепатита и тогава ела. Проблем ми е, когато искам да отида да си лекувам зъбите, стоматолозите ми казват, не може. Проблем ми е, когато искам да си набавя въпросното скъпо струващо лекарство и се оказва, че или го няма налично в аптеките, или не могат да ми го поръчат, защото здравната каса бави парите. Общо взето... Много проблеми казваш и поставяш. Христо, много ти благодарим и ти пожелаваме да успееш тази битка. Благодарим ти за смелостта, защото това е един изключително сериозен проблем. Вчера, като се готвихме по темата, видяхме една страшна цифра, около над 400 хиляди българи. И незнание, тотално незнание какво стои за тази болест, какво представлява и това, което и той самия казва, че тази болест не е така при разговор да се заразиш едва ли не. Не трябва да се приемат тези болни като прокажени. Борба, която продължава, въпроси, които постави Христо, ние ще ги поставим на здравния министър след минути.